аз съм Котино Games 23 и днес ще отворя... ще отворя капсулка в CSGO. Мен път отворих един и ми се падна на GW Fanatic. И сега ще отворя... Кой ще ми се падне? Един от тези петимата. И пускам. Ще трябва да гледам. Аха. Да знаете, че тук пак ли бе? Пак ли на фанат? Пак на GW. Защо на ТОС? Сириас? Сириас, нига, сириас. Аз не съм доволен. Искам само да видя стике. Опа! Ми средни ми годи, аз нямам. Ми кво? Аз нямам. Макс 90 цента. На мен или ми трейдват хора, или си отварям кейсове. Как ще да си не видим това? Как ти да? О май гад. Значи слагаме на Serious. Ето. Следващ. Окей. Айде! Сложи го. Поканиш те? И... Да, хора, това беше... И чао.